Добре, видяхме някакви основни инструменти. Сега да видим какво всъщност представлява SEO-то и какво трябва да правим, за да се изкачват нашите сайтове. Аз началото ви пуснах една телевизионна реклама. Вече SEO-то е нещо като маркетинг в интернет. Там трябва да се прояви малко творчество. Нещата не са толкова фиксирани технологично, да не можете да видим да се продава. Аз сега ще кажа някои основни неща, които са имате предвид. И да знаете горе-долу как работи търсачката на Google. Кое определя, кой сайт е по-нагоре. И как да направите така, че вашите сайтове са на първа страница. Много накратко, ако трябва да го кажем, SEO-то означава да имате добър домейн, т.е. самото име на сайта, да имате качествено съдържание вътре в страниците и да имате много линкове от други сайтове и социални сигнали. Вече напоследък доста навлизат Facebook, Google, Twitter, там да се говори за вас, да се споделят ваши линкове. И тук съм дал цели на Link Building-а, ние това ще говорим за това, как се изграждат линкове, къде трябва да поставят линкове. Значи първо трябва да се оптимизира по конкретна дума, затова тези проверки, които правихме миналия час, с да определим по кои ключови думи трябва да се оптимизира нашия сайт. Това е много важно, когато почвате оптимизация, да знаете за кои думи да оптимизирате. И другото нещо има така наречения авторитет на сайта. Линковете ви да са с различен текст, това, което показах, мисля, че още е отворено, анкър текста, да, е тези неща, хубаво е тук да ви е с различен профил. Да, да не са и всички линкове, ще видим всички текст в вашия сайт. Така, сега първо има три вида линка. Ние още не сме си говорили за HTML от вас. Но вие предполагам някои от вас са поставили вече линкове в WordPress сайта си и всички сте виждали линкове, къде да е там, всеки му има на WordPress. За това нещо стои един HTML код, който ми изглежда така, AHR, равно на линк, който ще ми върти. Има три вида линка. Първият е Duplo, това са стандартните линкове. Това си е най-обикновен линк. След това другия вариант е Redirect. Те ги ползват от, ето съм дал няколко примера, такива сайтове са така наречените директори за много сайтове. Като Start.bg, Dir.bg, вие предполагам, се отваряли такива сайтове. Нали, това Start.bg е сайт, в който има много линкове. Нали, той е, например, programming.start.bg, car.start.bg, school.start.bg, много скива и нали дава полезни линкове за съответната категория. И да не ги накажат от Google, че има толкова много линкове, обикновено се прави с редиректа, което е към линк от техния сайт. Те си генерират такъв линк. И вие написате, нали, колкото текст се вижда, че вие написате, че е едно за шар да играете. То на практика ви препраща към един линк, който е на тяхната страница и оттам отивате на сайта, който е. Сайта, аз тук съм малък пример, обратно BG на линк. Тоест минавате през този линк. Първо през един линк, който е вътрешен от тяхната страница. Така има и трети вид линкове, които са много follow линковете. В принцип те не са много стандартни. Но follow означава, че оказва на работите на Google, да не го следят този линк. Тоест той не ви носи така наречен да, точки в няма да ви включи някакъв Google, ако имате в друг сайт линк към вашия сайт, който е обявен с много фолове. Например, Wikipedia дават такива линкове, защото иначе фирми ще започнат да се пишат статуси в Wikipedia. Това е линче, тъй като Wikipedia е много известен сайт. Доста е добре да имате линк към него, само че техните линкове вижте да са много по-лоши. Също така коментарите, WordPress, примерно,
ако не се оставя коментари, също са настроени по подразбиране да бъдат много фолово, за да се намали спалът. Да не се слага. Значи линкове много фолово се слагат основно в малко ситуации. Примерно, ако искате в някой форум или във вашия си блог да напишете коментар за някаква компания, от която не сте доволни, и да не им трупате да им увеличавате пейдж ранка, да ги правите по-популярни в интернет, и слагате линка, нали? Не съм доволен от фирмата си и ги слагате с много форум, за да не им добавя пейдж ранка. Или в сайта, като Wikipedia, коментари на форуми, също се ползва това. Ако ние PageRank, аз казах, PageRank е отделен за всяка страница. Тоест един сайт с много страници, може да има различен PageRank на различните страници. То е хубаво да си следите вашия профил на сайта, да имате горе-долу разпределен PageRank. Тоест, ако основната ви страница е с PageRank Hit, следващите ви най-посещавани страници са с малко по-нисък PageRank. Нали, да нямате на най-тонната страница някакъв много висок пейджран, примерно 6, и всички останали са на 0. Това не е хубаво. Нали, при оптимизиране на сайт е да имате висок пейджран, за да излизате на цяло място в Google. Сега, алгоритъма на Google не работи само с пейджран, вече, но нали, ако кажа PageRank, имам предвид всички тези неща, за които ще говорим и да изкачвам сайта на по-черни места. Така, освен PageRank, има и така наречен тръст на домейна, което означава броя на входящите линкове, колко чужди сайта сочат към вашия сайт, колко е стар вашия домейн, по-старите домейни и от по-висок тръст. И дали това, което ви е домейн, е бранд. Дали то се търси в Google, например. Защото на Mercedes сайта, да речем, Mercedes е много известен бранд. И вие е твърде вероятно в Google да напишете Mercedes, защото не знаете сайта, който така. Може да напишете Mercedes, защото това е известен бранд. И когато много хора пишат Mercedes, това показва на Google, че това е някакъв известен бранд. И хората търсят по бранда. Значи тези три неща определят тръста на един сайт, то е общ за целия домен, както Alexa ранка. И, примерно, сайтове като Wikipedia имат много висок тръст. Нали, такива известни сайтове на университети, каквото университети също имат висок тръст ранка, тъй като са на много голяма възраст, те имат сайтове отдавна. И освен това много хора търсят по името. Така, сега. За да се изкачва на начални места вашия сайт, трябва да има много линкове към него, на други сайтове. И тук дава една графика, която показва къде е добре да бъдат разположени обаче тези линкове. След това ще видим как може да си печелите такива линкове към вашия сайт. Но когато някой ви предложи, да речем, да сложи линк на вашия сайт, на своя сайт да сложи линк към вашия, има значение къде е разположен. Значи, ако това ни е веб страницата, най-голямо влияние носи, ако е тук горе. Горе в хедъра. Там е най-добре, ако имате линк. След това, ако е тук в лявата част, и вижте средата, където ви трябва да е съдържанието. Тук е ОК, на 2-3. На 4 вече е зле. И 5 е много зле. Тук тези, които са в 5 частта в тунгера, почти няма значение. Значи, когато се занимавате с размяна на линкове и така нататък, ако някой ви предлага линк тук, може би след не е добре да отделяте време за линк, който не се купи долу в клуба. Там ако ви дава безплатно и без да полагате никакви усилия. Така че, когато преговаряте за някакви линкове да ви се слагате на вашия сайт, гледайте къде ще бъдат. Това има значение. Къде ще бъде вашия линк. Работите на Google разпознават тези зони. Те не са така скритни очертания. Вие се представяте различните сайтове, разглеждат по различен начин. Но горе-долу това е идеята. Така, първото нещо е където намира вашия линк.
Там след това имаме критерии за оценка на един дин. Там да разберете, ако например в StartDG може да ви сложите линк към вашия сайт, дали този дин ще ви носи точки. Първото е броя изходящи линкове от страни. Тъй като StartDG има много линкове, по принцип някои на страницата, на която правят линк на вашия сайт, да има много други линкове. Така, обаче, ако сайта, на който е вашия линк, има на StartDG, има много висок кръст, това е хубаво, защото вие имате толкова кръст. Дори да има 100 линка на вашия линк, това е окей. Друго нещо хубаво е да имате различен C-клас мрежа прямо в вашия сайт. C-клас мрежа, това само накратко ще кажа. По принцип IP адресите, вие предполагам сте видели IP адреси. Те имат класове и всички мрежи в тази стая, вие трябва да ги съсъдим и всички C-клас. C-клас е най-низкия клас, който е за тия мрежи, които са на локално ниво. И ако аз имам един сайт, примерно SEO Extra, и си имам и друг сайт, Wrap Software, и двата ги хоствам на един и същи компютър, те си имат един и същи IP адрес, съответно един и същи C-клас мрежа. Дори да са на два съседни сървъра, все пак си имат един и същи C-клас мрежа. И ако аз си давам линкове от единия към другия, си размеям, в Wrap Software имам линк към SEO Extra, стане няма да дадете толкова точки. Да, Google разпознава такива неща, това се прави, защото на видео може да си вземете 10 домейна от един една и същи собствена компания, които е на един и същи ход и да си ги налинкате един с друг и така да се печелите много линкове. Google се грижи за такива неща, да се случва. Това е добре да бъде различни след това мрежа. Това по принцип, ако на сайта някакъв друг не е ваш, почти е сигурно, че ще е друг след това мрежа. Това може да служи само ако и двата сайта са на един и същи собствен. Това също е добре, да. Ако имате два сайта и двата приемате за супер хостинг, може изрично да им кажете, когато взимате втори хостинг, че ще да бъде друг те клас. Тъй като те имам доста те класове, могат да го направят. Само трябва да ви помогнете. За така не ще си платите, просто да ви кажете, че втория ви код ще бъде на различен C-клас. За да може да си разменяте линка с твоя. Така, да, няколко конкретни метода, които вие предполагам сте сетили за повечето от тях, как можете да си набавите линкове към вашия сайт. Първото нещо е, за да ви се скачва сайта, е да имате линкове към него. Има така наречените директории за статуи. И в такива директории вие можете да си публикувате статуя. Някои от вас знае ли такива примерни директории, където може да публикувате статуи? Значи, когато пишете такава статия, изоставяте линк, нали, тя статията, примерно вие правите сайт за какъв пример за ден, нали, бяхме взели за автомобили. Не е добре да напишете статия конкретно за вашия сайт, нали, и там пише този сайт е много бързо, много качествено статия. Не правите статия, която е за автомобили, конкретно. 2013 излезе нов модел, Mercedes, излезе и какво си. И някъде в текста слагате линк към вашата страница. Повече информация за този модел може да намерите тук на този сайт. Ето, че статията е специално такава тема. И е хубаво, когато пишете такава статия, да сложите един-два ваши линка и след това да сложите един линк към Wikipedia. Защото иначе Google, ако види, че има тия статии, нали, само с ваши линкове, ще допълните точно за какво преднамерено написано съдържание. Общо взето Google се дели за това да показва качествено съдържание. Това съдържанието за мен е много генерирано от ботове, на които се оттаяне да слагам това линкове на вашия сайт и там. Или вие да се създадете
който е един текст, до какво петните е в текстовите директори и готово. Дума си, цялото няма уникално съдържание. Така че ако пишете такава статия, пишете веднъж и опозитурите на едно място и това е. Просто няколко текстите също. Линк към Wikipedia се справя, защото нали, ако на Google види, че има два линка и един към Wikipedia, тези Wikipedia няма си не нещо достовен сайт и вие в принцип не би трябвало да имате интерес да давате линк към Wikipedia. Притежателите на Wikipedia не се занимават с тези оптимизация, която тя си да подготвя с информация. По принцип, това е много подобно на Ghost блогването, т.е. има блогове, които блога по принцип, знаете какво е, някой човек си пише статии, вие можете да му предложите да напишете някаква статия, която ако е интересна и е свързана с това, което се занимава и вашия сайт, ако е за автомобили, може да спорите блогове за автомобили и да помолите собственика да напишете статия, примерно за новия модел на ТТ. И с един-два линка към вашия сайт. Ако този се върши, да е публикуван. По същия начин и с директорите, те трябва да бъдат директори, свързани с това, което на вашия сайт. Друго нещо е размяна на линкове. Може с най-често с някой познат на линк. Вие да сложите линк на неговия сайт на вашия, той да сложи линк на вашия сайт на неговия. Като тук хубавото е, ето тук пак са някаква графика. Както е хубаво текста да бъде различен, така има и така нареченото, Google разпознава, когато линка на вашия сайт е на една страница, той разпознава тази страница за какво е. И ако вие правите сайт за автомобили, не е хубаво да си пуснете 1000 линка в какви да е сайтове. Тоест в сайт за памперси, в сайт за плочки, в сайт за някакви дрехи и неща, които нямат връзка с автомобили. Трябва да бъдат сайтът, които се говори за нещо, свързано с автомобили. Може, нали, примерно, бензин, навигатели и така нататък, това са неща свързани с автомобили. Конкретни марки, автомобили и така нататък. Ако слагате линкове, размяната на линкове, пак е добре да бъде в такъв сайт, който е подобен на вас. Сега, истината е, че вие, ако имате, примерно, 100 линка, може да се позволите да не са 100% от тях конкретно в сайта за автомобили. Може да имате такова разнообразие, имам 90 линковете на инфраструктура, в други сайтове са за автомобили, и имате 10 линка, които са в някакви по-несвързани сайти, като ви видите. Това е окей. Но ако имате 3 линка и само един от тях в сайта за автомобили, не е хубаво. Така че това вече може да взимате размяна на линкове в несвързани сайтове, и това когато имате достатъчно линкове. И пак като бройка на линия, ви следите колко сега. Процентните трябва да имаме. Също така може да взимате линковете, като вие вече знаете WordPress. Може да предложите на някой да му направите сайт. Като в замяна искате да сложите ваш линк на неговия сайт. Като пак нещо, което много се ползва от тия фирми, които правят сайтове, те изработват сайтове и се слагат линк на тяхната фирма на самия сайт. Което, нали, те си мислят, че е супер, защото в принцип е хубаво. Защото силно се хубаво да го има изработено и да се пише своя изработен, но не е цел SEO, защото една фирма за сайтове, тя ще прави сайт за фирма за фантърси, за трейси, за автомобили, за постиджи и най-такива разнообразни, за спортни стоки и така нататък. Защото не са свързани неща и будуват ги подозрение. Тоест, ако се слагате линкове, нека не бъдат цел за оптимизация. Да бъдат цел просто тук в най-долната област, да се види какво е направил сайта. Това ще дойде е тук, в тази област. Design by editor. Не бъдат предполагаме всички всеки сайт и да се види какво е направил. Така, това са ли те варианти, да не те видим. Така, това са някакви по-леснички варианти за взимане на линкове. Първият е в такива директории,
Dirbeck, Farfagen, където би трябвало да нямате проблеми с това гърло към ваша сад. В Farfagen виждали сте всички. Нали така за какво да речеш? Значи, ето го можете да си направите сайта, да пишете на администратора, вече имате конкретния отрасъл на StartBG, който ви интересува. И винни правници StartBG, и като пишете на администратора, да добавим вашия сайт. Желавам. Има и други такива директории. Тук аз им дава една възможност, Links.bg. Те предлагат услугата да ви добавят примерно 100 линк към вашия сайт в какъвто директория. Срещу 20 лева примерно могат да ви добавят 100 линк към вашия сайт. Като това не е хубаво да го правите още в началото, когато ви е нов сайт. Добре, първо да имате някаква история, вие да си изгубите няколко линка и едва примерно, като е бил 6 месеца вече онлайн на вашия сайт. Тогава да ползвате техните услуги. Първото нещо е социалки, в общия случай социални мрежи. Като тук всички от вас ползват Facebook, но Facebook не е най-доверения източник за Google и също така не е единствения. В България са много популярни обикновени на всяка е Google Plus и Twitter, но Facebook дава повече тежест на листове, разбира се, на Google Plus, колкото на Facebook. Така че правите, ако искате сериозна SEO оптимизация, добре да имате Twitter акаунт, Twitter акаунт на самия сайт, който правите. Правите за автомобили, брата карта, както така е. Правите Twitter акаунт, правите Google Plus акаунт и там всяка седмица пускате клипове и Google Plus пак пускате на съдържание. И също така на вашия сайт давате възможност на хората да клипват и да Google клипват. Ето тук е в SEO-Extra.bg, освен Facebook страницата. Виждате, тук страни има, може да се клипва, да се лайка на Facebook и в Google Plus се споделя. Това пак е някакъв по-дин. Хубаво и за тези неща. Тези трите поне са най-разпространени, най-използвани, има и доста други. Та, друг вариант за леки линкове, сайтове за обяви. Не знам дали сте попадали на такива. Ето един език е налагал. Ако напишеме за платни обяви, тук би трябвало да излезе с много сайтове, така продавани. Не знам да се продавани. Тук е тези надолу. Би трябвало да ви предоставят възможност вие да си добавяте безплатно вашата статия. Някаква реклама. Вижте си рекламата, слагате линк към вашия сайт и сайт. Като важи същото, че трябва да бъде в по-кратко, спорен на вашето, нали? Разбира се, точно къде трябва да бъде. Това е доста лесен вариант. И е сигурно, че обявата ви ще се публикува. Логични неща, но ти трябва да има проблеми. Тук обаче трябва да имате предвид, че тези сайтове за обяви, тя стоят примерно 2 седмици или 1 месец, тя това се изкриват. Както трябва често да се занимавате и да се изобявате. Също така не е хубаво да имате една и съща обява и да е копи-пейстните на 100 места. Вече казахме, че Google разпознава и уникално съдържание. По-скоро трябва да имате няколко различни варианта и може да приема една обява 2-3 пъти да е хубаво. Не е хубаво. След това коментари по блогове. Вижте, когато вие сте правили WordPress сайтове, някои от вас попаднаха и на този вариант, които бяха да разрешим коментарите, че много ги нападнаха с разни линкове за сайтове. Тук трябва да знаете, че ние си говорим.
говорим за смет и на други сила антиспам плагини, които ако замираш ги обявят за спамер, остават от тяхната база и после много трудно може да добавяте съдържание. Каквото и да е ползва, дори да не са реални или смислени, така че когато ми спускате коментари, внимавайте и имате преди, че тези неща, които подлежат на преглед, не е хубаво да копите сценарии и да безразборно просто добавяте на тези коментари. Примерно, да влезете в някой много хубав сайт, на някоя SEO фирма или на някоя софтуерна фирма, която е много хубав сайт, много хубав пейджранг, много хубав сайт, и готовите реклама за вашия сайт за автомобили. Освен ако тази софтуерна фирма да прави софтуер за вашия модел автомобили. Като в България има една така. И така и последното е форуми. Едно време бяха много популярни. Аз си бях на Запада. Предполагам все пак повечето от вас са ползвали някакви форуми. Значи, какво е да рече. За форумите има някои техники, по-особени техники. Сега ще кажа един трик, който може да ползваме. Значи какво може да направите в някой форум? Това съм го чувал, не съм го чувал. Там съм го чувал, че казвам. Пускате си една статия, с някакво смислено съдържание в началото. И след това е хубаво да тръгне някаква дискусия, да има интерес около тази статия. И тя се върви. И в един момент вие във всеки един форум може да си едитвате коментари. Кои един метод в форума в статията, администраторите на форума са прегледали, видяли си, че е окей, видяли си, че ви реше някакъв човек, занимаващ се с SEO, който е само от бързите класира линковете и повече няма да ви преглеждат тази нишка за форма. И вие тогава, като минали един-два месеца, едитвате си първоначалната статия, слагате си тази линкове и така да си видите сигурна статия във форма, с интерес, коментари към нея и така нататък. Това е един вариант. Тук тези източници и повечето неща съм взел от лекцията на Телерик. На Телерик казвам изграждане на линкове. Или така наречения линкбилдинг. Ако искате по-подробно да чуете за тях, тя около 3 часа може да си отворите в YouTube, пишете Телерик Academy SEO и четвъртата лекция е тази. След това тук е много по-накратко да казвам нещата. А и аз самия не съм се занимавал много, нямам много опит. И нещата, които допълнително не изпълнявам, може да изглядете тази вече, като не изпълнявам. Доста интересни неща на тяло. Така, и тук някакво съвета на края. Едното е, ако бъдете сериозно да се занимавате с SEO за някой сайт, който е много конкурентен, хубаво е и примерно, ако си вземете тази услугата от Link.bg и ви сложите този линк, вие след това да се продължите, след това всеки месец да се добавяте още линк. Ние са ли да имате изведнъж много линкове и след това да спрямате. Трябва постоянно да има линкове за това. Също така, тъй като ние тук, аз казвам само някои много основни неща, горе-долу да добиете представа какво е SEO и как да прави. Ако искате да четете повече, може този курс на Телерик, който е, но и ако гледате някакви ресурси, имайте предвид, че SEO много се изменя, Google често променя алгоритъма, по който сортират страниците. И това, което е било 2006-2007 година, в сферата на SEO, няма общо с това, което е сега. Тогава се използвали други техники, тогава можеше един спамбот да мине през 1000 страници и да напусне вашите линкове там. Това вече не. Така че ако четете някакви линкове и се интересувате допълнително, гледайте от когато и трябва да задължително от 2012 на сам стрим. Последните една-две години. Тогава е най-добре да са колкото може по-много. Да имате предвид, ако четете ресурси.
Така, и сега съм оставил време да направите нещо за вашия проект едно, да си изградите стратегия за тази оптимизация. Ако искате преди това да направите чипа, или направо с нея да вземете. Аз ще ви покажа задачката, тя не е кратка. Добре. Нека направим една почивка и след това ще проверим.